Живял някога мъдър цар. Един ден му се приискало да има картина, която да излъчва мир и спокойствие. Такава, че всеки път, когато я погледнал, да му става леко и спокойно на душата. Наградата за тази картина била една торба със злато. Много художници хванали за работа, когато всички картини били нарисувани. Царят ги огледал, но сред тях само две привлякли вниманието му. На едното платно било изобразено тихо езеро, то като огледало отразявало извисяващите се край него планини и синьо небе с бели облаци. На брега растели чудни цветя, а сред тях пърхали прекрасни пеперуди. Всеки, който погледнал тази картина, бил напълно убеден, че това е съвършената картина на покой. На второто платно имало планини, стръмни и свъсени. Над тях бушувало небето, валял проливен дъжд и просветвали мълнии. От планинската стена падал пенещ водопад. Това не изглеждало никак спокойно. Но вглеждайки се, кралят видял край водопада, под него голяма каменна козирка, мъничък храст, растящ в ниша в скалата, върху него птица била свила гнездо. Там, сред стремително падащата вода, въпреки всичко, тя продължавала да люпи пиленцата си. Именно тази картина избрал и царят, защото покоят е не там, където е тихо и спокойно, където няма шум и безпокойство. Той е там, където въпреки всичко, вие запазвате спокойствие в душата си.